участие в конкурсите от 5 години. И така, нека ви представя първи участник, Йоана Танева, победител в конкурса от 2008 година, трета възрастова група. Тогава тя е била ученичка в 6-ти клас. Днес е ученичка в немска езикова гимназия Бургас и продължава да се занимава с вокално пеене. Нека аплодираме Йоана с песента «Черно и бяло». Да ви чуя за Йоана Танева! Абандон, от тях повиши.